Здравейте, скъпи телезрители! Това е първото видеоинтервю на Beta House от рубриката Member of the Week. Наш гост тази седмица е Иван Димитров. Здравей, Иване! Здравей, Гене! От онлайн активността ти вчера разбрахме, че вместо да бъдеш на закуска, в 9:41 ти беше в офиса на Launch Hub. Какво правиш там? Искам първо да разчистя всички слухове. Аз не съм кандидатствал за проект там. Просто това ми беше първата среща тази година и затова си позволих да пропусна нашата традиционна закуска. А и понякога е по-добре да започнеш с лънч, а не с закуска. Разбираме те и ти прощаваме. Надяваме се, че няма да се повтори. Вторият ми въпрос е свързан с скилшеринга, който подготвяш. Може би трябва да уточним тук за нашите любими зрители, че скилшеринга са едни събития, в които наши обитатели споделят опита, в който така са натрупали, това да ще го изрежем, споделят своя опит в сферата, в която са експерти. И Иван подготвя първия скилшеринг за тази година – онлайн курация и агрегация. Разкажи ни малко повече за този твой проект. Само ще си позволя да казвам curation и aggregation, защото хищ ми харесва как звучи на български. Това са две много хайп думички, които напоследък ги виждаме навсякъде по медиите, появяват се какви не специалисти за тях. Всъщност са неща, които са навсякъде около нас, в бизнеса, в медиите, в маркетинга, обаче те първа започват да се структурират и да влизат в цялостния маркетинг микс. Това, което аз ще обясня съвсем накратко, е бизнес модели, свързани с curation, с aggregation, това, което вече съществува, това, което те първо може да се направи и каква стойност можем да добавим на тези неща. Добре. Постоянно говорим за онлайн продукти и услуги. Какво ще кажеш за офлайн услугите, които би могъл да предлагаш? Казвам го от гледна точка на страхотните игри, които ти донесе на коледните бета вечери в края на миналата година. Доста хора дойдоха и играха с огромен интерес. Мислиш, че има бъдеще в един такъв офлайн бизнес? Този бизнес модел вече се случва в България, но аз лично го правя с по-благотворителна хуманитарна цел. Лично забавление и забавление на приятелите ми. Иначе, на първото ти изречение, за мен няма вече бизнес, който е изцяло офлайн, както и този. А като каза приятели, намери ли приятели в Beta House? Намерих стари приятели, намерих нови приятели. Честно казвам, в момента често ми се налага да описвам какво всъщност правя тук и защо ми е интересно. Все още ми е трудно, обаче когато доведа някой тук, мога просто да му покажа. Това е супер. И иначе като цяло как ти се отразява коворкинга? Невероятно е. Преди 2 седмици бях болен за 4 дена и нямах търпение. Даже най-накрая се дойдох болен тук, защото работата от вкъщи просто се оказа абсолютно никаква работа, след като 2 часа търсих вълните чорапи. Благодаря ти, че ни даде това интервю. И аз благодаря. На вас, скъпи телезрители, до следващата седмица.